Завършваме с нещо любопитно. Изследователи от университета Кил в Германия откриха древна каменна стена в Балтийско море, за която се смята, че е на около 11 000 години. Откритието може да даде повече информация как са живели и ловували хората през последната ледникова епоха. Смята се, че стената е била построена, за да насочва северните елени към места, където по-лесно могат да бъдат убити. Съоръжението е високо около метър и дълго почти 1 км. На времето стената е била разположена в езеро или блато, а днес се намира на 21 метра под морската повърхност.